И така, здравейте хора и добре дошли в следващия епизод на Майнкрафт оцеляването. С мен е Брачела, Да. китайца. И продължаваме този лут. Така. А между другото е това го такова и ще те искам скочи върху него. Да, видя. Добре. Така, в момента ще моля да съберем някаква вълна или? Не знам, може да си направим. Ой, да. Чакай, аз ще сложа. Само да взема от някъде две. Аз ме имам да имам. Стой, аз ще Чакай, аз направих вече. Да, аз направих нужда. дай. Чай на толкова. Я! Добре, като за парикон. Молкон, как ли се казва? Чушко. Не, молкон се казва. Ти! Чушко. Дай това. Дай вълната. Не знам как се казва. За какво ти е? За легла? Да, нали ще в недър. Кояш ли тогава? Ядро. Чай. Добре. Ето. И само така ли има, бе? Ето. Сега ще колко ще може да направим. Стек. Не се казва стек. Пак ще се пробваме да отидем там. Се казва... Това да работи. Какво е такова странно? Чай, аз влезам. Не, още няма влезам. Не знам. Ако искаш влияние, той бе само търгуваме. Ами злато имаме ли? Готово. Не имам. Имаме. Имам 64 такива. 13. Напред колко злато мой ще ми додаде. Е сега, че. Аз дадох ли ти ендър перлите? Най-май. Не, Ще имам едно и седе едно първо. Айде, дай. Чакай ма. Значи имам общо 3 легла. Сега сега да ти направя златните килчета. Ех. Седем общо, на. Да. Оу, не храним ли, бе? Чай. Ще вода съм. Да, перфектно. Така. Сега време, ако се направи, цете още малко порасна. Дай да ги размножим, бе. Това ти е нещо. Тези двете. И крайите ще трябва. Добре. Точно 2 месо. Аз сменим едно, защото едно изял. Да. Трябва в цете сега да развъдим. Ми да, бе, тук. И е там има още. Не. Да, бе, проблеми. Е така стават повече и повече и това ще е много по-добре. Айде да видим. Чиж да е хубаво да може на следващия ден цялата храна така да се изпеква, а не всичко да е едно и също. За времето, да. Вземи ги ако искаш. Добре, вземам. Айде, ще бъде. Ох, имаме. Не. Направи. Да. То яйда има такъв чай, брат, камък. Нямаме ли да направим още няколко печки, че това... Аз имам една кепка, ще купам няколко камък, че това почва. О! Та фот намерих лапис. Лапис. Ела. Какво? What the fuck? Какво е? Това е златна мина. Та фак? Unbreaking efficiency. Efficiency само.
На брейкинг е пише. Става, хайде дорим. Чай, ще направя още една печка. Аз през това време тук ще... Виждам на овца, тук някакво... Дай една да ти стои, Жи. В честа е печка. Добре, това ще е печка. Бай, бая се дава, да. Като ги строиш, бая да. Ми дават, виж кое има още. Къде е? Ами е там черната овца. Да. Нататък дай май още. Да. Обаче човек не има 52 лапи. The fuck? Тук в Enchanting Table ли това? Да. Що така се викаше това? Да, бе. Добре. Ми имаме още 2 лева плюс, айде бе. Кирки направи? Да, има. Това сме не им гадна. Та за... Ми. Чай се. Така. Или на другата съм, чай. Айде съм. Не ди бягам така с колко да слепиш... Слепиш енергията. Оля, наложи се, намана звука. Тук сме планаме. Добре. Ма ти сега бягаш ли или само дабъл? Само да го не скачам, защото ако скачам ще ми... Ма не бе, имам предвид, искаш ли да бягаш или не? Да бе, бягам. Просто не скачаш. Да. Колко ще... Аре насам, май не сме били. Не точно, не съм бил. До друг край. Няма тук напред. И май да не паднеш. О, тук падаме. Все. Добре, аз този край съм добре. О! Не бе! Чакай. То бе, ето. Тук има пигенчета. Ой, има свадит, му се язди. Ето там плават, ето така му преминаваме. Виж и тук има. Нататък. При тебе. Да. Ги нататък. Аре, главата нататък. Ма не можем, трябва ни една въдица с морков Ма и... не бе, горе ти е така да походим. Не бе, виж от тук надолу бе. Нали трябва да стигнем до това? Да няма някаква лава. Уй, че това му почна куче. И... Тя гузна му. Воена сам съм бил, май. Да. Там съм бил. Ние тук първо намерихме не да райда, ана съм. Да сам. Сега трябва да тръгне обаче на друга посока, да чай да си. Мога пък да има нещо. Що па на друга? Мога просто да продължим на другия път. Ами По-нататък да продължим, по същата посока. Ана съм. Тук нататък можем или напред. Аз сме ние 7 пържори изготвим. Да, тук бяхме стигнали, да, съм. 15 минути. О, лава! Бе! О, боже! Фак. Добре, аз май ще оцеля. Затвори лавата. Чакай. Чай ще трябва да ям. Затвори лавата, че съм на едно сърце буквално. Стой малко, сега ще затворя. Не влиза още. О, боже. Окей, целях, едва на дом. Не влиза още! И неприятни. Хора, продължаваме. Малка пауза, да се гледайте. Аз се връщам да продължавам. Само да гледам къде
ти отиде ножица. Меди, нали беше оставал често, мен ми трябваше. Така. Сега тук. Бай. Пора, дайте вървя, защото пестех храна. Сервер сейва. Е, тука по-рано намерихме два нетherite. Може да попалим. Сега. Обаче това нещо е на ниво 14 или 13. Той сега ще гледам да купава 13. Добре. Мисля, че точно и тук ще сложа предпоследното ни легло. Има... Мисля, че видях някъде. Обаче в някакъв байл. Можеш направи легло. Там не дарайте, кажи. Да, не дарайте. Така. Доста добре. Имаме опа. Точно 3-4 да ме още едно нетherite блок, ще му направим меч или... Не, нашето ще играме за пет меч. Поне нетherite меч. По-нататък. Ще земи, бе.
О, намери го. Точно тук вярвам, че стеното легло ще носи късмет точно тук. А не, били са още две, бе. Окей, много добре. Пак много лава. Ще се запълня. Няма друго лево. Да. Ще спиш кай да лепи. Не, че кой да надехнеш, аз пак ще стане ти не си този свят. Не знам. Си в мира. Няма нужда да левкаш да но също не да. Така. Ох, някъде има газ. Чай има газ, много. Не. Това не мога да го направя. Много лава, бе. А, има не дарай. Yes. Okay. Ето бе. Това не сега си направи. Имах, нали имах това? Арам бутушки, чак пред просто. Колко не е да растя? 3, та по 104. Колко някъде има някъде едно. А не е за това. Някъде. Много има едно. О, зомби. Не трябва много повече за такова. Направя минимум поне една кирка. Това сляза. Май няма да стане. Добре, вече е ден. О, не! О, боже мой! Някъде пупна крипа. Бързо трябва да дойдеш, да не са бързата. Да, бе, идвам, честно. Стана много лошо. Какво стана, бе?
Не мога да ти го обясна. Или не мога да го пишеш чак. Толкова е лошо. О, Идвам. а то буквално ме изгърби, то от нищото дойде. О, ай, явай ти тук сбирай по-бързо, като си да спал, нали, ай, не тичи. Няма, стой пак честа и там сега си го. Какъв чест бе, аз нямам място в инвентара, бе, брат. Спомня си къде тук? Идвам, чакай. Явай, че нещата не са на добре, ще вземем се да спаваме нещо. Трябва да вземеш честовете, да си ги чуем в честовете. О, боже. Тия скелети тук, бе, бахти. Сигурно от нашия свят са дошли. Съмнявам се чак от там. Не, те. То тук Там силно. през портала може да се влезе, нали? То нали сме в ада, бе. Нормално да има. Изгорелите души. Аре, идваш ли? Да. Знаеш колко бях далеч? Може съм. Ще посветя на къде е пътя. Стана едно много кофти положение. Идвам. Че се чувал обаче. Един се възхваща. Бай. То буквално ме изгърби този човек. Ами, това ще го запълним. Да, ти си брал всичко, да няма. Само печките, ако си изсъл. Ами, няма печки, май. Ще раз. Направи. Нямам камък. Той вътре да се сети, че имаше 50 някакво дърво. Да, бе, нищо не сте до гора, бе. Голяма загуба. Това е very много голяма загуба. Как ме изгърби, как ме се тръсна. Ти дай как съм разширил фермата. Да видиш. Камък, че убирам кол, който ни трябва. Вместо дърво. Някакви матки да Аз съм. имам 10 кол. Тук си го има 50 евро. Най-то. Имам за 2 печки. Върни. Крафтинг тейбъл няма. Нищо не има. А как да има? Има стак в кейса. Стак дърво. Гледай ги пише как почерняха стана такива. Да видиш фермата как се направи. И в това ми трябваше. Там ти трябва за петич. Две печки. Аз всеки какво направя за ключ, защото ще направя колитка. Те сега се спамват на много, бе, да знаеш. Да, браво, добре се реши. Сега ще направя
Или фесове. Здрави, 4 голд. Колко гадно става това. Дай ми голд. Няма. Какво искаш от мене? Он е голд, дето... О, да, вярно. Он е голд. Он е голд. Еми, лош. Нещо точно съществува. Развеждай. Что от мене играл имам баяко Да. и ако не съм го оставил честно, вероятно да съм го оставил честно. Да. Да. Знаеш какво? Вземи я това, да откриш този чмун. Вземи я това. Браво. Ето. Чай са. Попстъп. Ограда. Имаш ли пръча? Или още е преработено? О! Доста си меч. А, взе го. Фак. Взе го меча. Да. Пак го взе. Одръбни се. Дай ми такова дъски или преработено. Ето. Сега още огради. Как чакай сега да видя какво ще стане друго. И някаква крафа. Добре сме. Не сме. Его. Там ли ги вкарваш, бе? Вижда това видеото, бе. Кое, бе? Как е така се изцели? Да, нормално. Айде това. Дай лапи тук. Те май бягат от мене, чак стой. С тази тук някъде. Елате, почита. Гледай си, гледай. Дай просто. Елате вътре, бе. Чай, къде е другото? Едното май, изгледа. Ма те мене следват, май. Как те бе ще следва? Еми не знам, бе, Айде чай. ги вътре да видим. Ага, те бе. Ма ще отидат при мене, гледат ме. И пак. Искат да те изядат. Бягат.
Где? Я вам тупо. Ето, ясно. Для тебе са. Накарай го на седна. Не. Сега. Другите къде За тебе едното. А, да. Аре, бе. Капрат. Evo така е. Evo така е. Гледай си да си. Това. Къде отиде. Ела така. Гледай, те изпочита е. Ева там. Трябва да си. Знаеш какво, накарай го да седне. И какво ще го буташ? Да. Другите две къде са? Не знам. Дали ги потърси пред това там. Те би трябвало да се телепортират до мен. Обърне ти ключите, бре. Ай, влизайте вътре и двамата, бе. Но сега вътре са двама, още не трябва. Но то са ключите си, бе. Къде са? Не знам. Ай. Да се не паднали по коня. Човечко е тук, е сам. Как майята, те би трябвало да И те, брат, се разбягаха, пък това не трябва те така би да става. трябвало да се телепортират до мен, ако не са на 1000 блока разстояние от мен. Чакай да не са в недъра. Влез, виж. Или да? Са не в недъра. Недъра са и седнали два, и двете. Да, бе, Да. да. Дале, сега я ще дойда да ги изправя. Присъм го сам на портала, ще се телепортира. Я ги... Чакай, бе, брат. Да, бе, двете са в недъра, седнали са. Ама, А сега станаха. Всяка ти дойде станаха и взе да бягат. Чай го избутна, бе. Бутни го навътре. Готови. телепортираш. Да, сега е това. Това нещо май не му се телепортира. Аре, Ай, бутни го. дам го. Чай, аре, яко Аз имам да бутам другото да видим. Едно са глично. Те чуят и зомбита. Знаеш кога ще легна да спа? Колко ще го накарам ли? Ще легна да спа така. Ако му дам да яде... Не бе, лодко е! Няма бягаш, бе. Няма бягаш от бащата, бе. Така ще се кажа, че... Няма тук, бе. Дай ти да не ще пускаш повече. Какво тъпо, бе, човек. Това ще го кръстиме тъпорячко, де я знам. Тапачко ще го кръстиме. Тапунгер, бе. Няма го почва да бега по... Турели се. Кръсти го тапунгер, бе. Тапунгер се казва, само да един момент не е така. То ще го турим на някакво специално място. Да го знаем. Ще е тапунгер. Йо, брат, то това по-дебело от мене, не мога да го избута. Ай, готово, и друго ти го вкарах. Ти хубаво ще го вкарвам, ама това мечка, не мога да го избута. Его е, дойде. Дай, кое сам мечка, не мога да избута. А така, тапунгер, влизай. Ще ли го накара да седне? Не бе, то просто да телепортирате сега. Добре. Ай там да седне. Чакай малко. Това стълба, можеш ли да сложиш още? Кой е стълби? Чакай, аз ще сложа. Ето бе. Ама бели ли имаш? Да. Добре. Ето. Чакай малко. Имам ли тана, имам. Чакай, как ставаше такова? Чак вие, ще ми взели в ръцете. Как да го направим? Да. Пръчки иска.
Колко? 2, 4, 6, 7. Към. Имам Дай ми 12. едно кожа, дай ми едно кожа. Едно кожа ми дай, ти каза. Подържи в момента. Така. И това са... Бе. Не, това направо. Кой ще прави сега? Ако ми яде го сложа. Да. Така става. Добре става. Обаче сега път човек не е някакво симетрично и ми е много гадно. Ама ще направо ще, но не мога. Аз съм такъв човек, че трябва всичко да ми е точно. Не бе, ако не е точно... Не е точно. Едно и... Ка. Добре бе, всичко ще да е точно. Буп и буп. Буп, да, буп. Чай сам, да се остава кожата. От тук е взели. Минимум изкив става. Добре бе, добре. Те така ме обаяваш. Нека сега ги различим. Тук съм засял... Опа, тук ще трябва да оставя такова. Тук съм засял... не китички имам. Някакво нас съм Браво. Да. Добре хора, тук ще го спираме. Надявам се ви харесва така, дайте повече нагоре и следващия път. Чао. Чао там.